И така, манички, 92-и епизод. Херслик, велкомен, уелкъм, добре дошли. Така. Вау, вау, чест. Пак съм Фред Тайгърът. Това е супер джакпот, нещо мадразни. Взема да го удара, не? Ха-ха-ха-ха. Това беше базик. Надали ще го удара. Не съм чак такъв оптимист. Не знам защо, тая беше отпред с една жрица на любовта картинка. Тая игра. В Дивия Запад сме. Продължаваме да се търса машината, т.е. играта, която ще ме отпуши. Продължавам, както си е по план. 100 врътки, 10 евро врътката. И да видим какво ще стане, майка! Оп, това е много бързо спира, чакайте малко. А не, то така си въртяло. Добре. Вау, това е чест, не съм играл никога. Просто търся една игра на Red Tiger. Все едно съм в гората, търся гъби, майка му стара. Искам да ги удара те. Поне едно от 10 000 евро искам да ги удара. Да. Ако може да се чисти 10 000 горница, още по-добре. Има фриспин, добре. Млеки, млеки, колект. Май е това на отгоре. Повече, де е моето си? Повече. А другото, колко имаш ли? Покажеш ли? 8 екс. А това другото? Колко беше в другото, бе? А, и това да го натисна. О, ми супер, бе. И аз чува, кое първо да натисна. Ми добре, и това ли е 8 екс? А, това повече. Добре, 18 екс. А, още повече. А чакай, 18x да. Какво направи? А не, то беше 10. Бре, браво, бе. Това е това простотия. Супер, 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 супер. Да не оцелих играта, можеш. Още можеш ли? Помпи. О. Ой, още една игра ви намерих някоя. Интересантно. 500 евро даде. Още можеш ли? Не можеш. Супер, 58x за два съндъка. Дай ги трябва стандъци да натискаме там. И ние безплатни няма да откажем от другото. Фри спинс. Тъм-тъм-тъм. И три лауда, няма никой вкъщи. Това са те безплатни, дали няма да е такова лепящи? Стики Уайлд. Лепящ Уайлд. Жокер. Направо ще бъде супер, ако е такова. А, еги бе! Оля, Маша и Наташа, прииди сюда. Пак отгоре и после отдолу. Бе... Лекки респи. Какво е това? А, значи можеш да лъжеш. Значи какво си? Пари ли си? Ето да натиснат. Какво правят тези попови? И още попови? Нямаш. Ага. Може и тако, може и вако. Добре. Ясно. А пак 20x ги даде, супер, 20,4x, идеално. Асансьор стана на работата, нагоре сме. Его пак, на едно даваш ли да те натискам? Даваш, браво, бе. Айде да отиде си играта. Това е прилив. Размества до печалба, добре. Те пистолет ще ги фаниш, колко ли ни е тази игра, не знам. Биткоин каза, а хваща ги, значи поне 20 линии минимум. Колко е бик? 15x, бия това. Интересна игричка. Пак ви я намерих аз. Моля, моля, пак заповядайте.
Пристига, ле! Виж как са... базика. А, дади ги, бе! Вау, густо! Викам, е, избазика се два пъти ми ги лъзна. Два пъти ме излъзга. Сега трябва да натискам ли? Това последната беше лъжлива, няма да натисна. Средата. 9. Последната колко е? И 14, майка му стара. Добре, айде на 10 евро вратката имам бонус. За... Остава ли това бонус? А, това валто. Не. Обаче стават на цяло. Което е хубаво. Не очаквам нещо убийствено от това бонус, ама да видим. С най-малко вратки. Айде. Дай 5 лауда наведнъж, това е. И свършва филм. Да, лауда, но нещо не хваща. Само пред дамите. И пак дамички, 2 четворки. 20x най-добрия случай. Няма, 18. Те унесам да ти повече дал. Аз съм нагал 50 вратки на 20 евро. Ако си в серия, давай. Нищо не дай на тези фриспинчета, така че... Нямам нищо против да се ремашира сега. С още един бърз бонус. 20 таргета. Пет съндъка можеш да дадеш? Давай нещо там. А, един даде. Айде има 20 евро, как ще ме почне сега. Сте... Санденкина. Леки респин. Те ладови са махнат сега. А пак даде баяба от биткоин? Няма. 6,2x. Не. А тут джакпот това. Мисля, че... Ари, ма, вкарам те джакпоти, ма. На 20 евро не вярвам в вратката, не вярвам да ми ядеш 80. Или? Холивич. Точно 80 ще дам по-добре да не те вкарвам, ще е 8. Явно хората почнаха да си ходят яко на почивки, преди нямаше толкова самолети мене. Не знам дали ги чувате. Я бе... Сега нон-стоп самолети. На 2 минути самолет мина. Аз ми още колко 7 часа сутринта ли сме, колко часа. Как пише ли го някъде? 7.26. Там долу го пише. Е, извълчнях на 20 евро и веднага тръгнавам смък. Аз съм сигурно надолу прави сега. А, браво! Два броя за героя. Сега долното първо и тогава горното е. Какво си? Леки респин. Ваут, ваут, ваут! Не би кой. Да, е ваут линия, но. Така, сега другото трябва да натиснем. Айде, натискам те, какво се ебаваш? Алло. Пара дава. Дай 1000x. Още. Не може да 6x, а така. Още можеш. Йош можеш. Бум, а така. Добре. Още можеш. 31x е твърде недостатъчно. Давай. Още можеш ли? Не можеш вече. 38x, идеално. 1100 евро даде само тази вратка. Два буна ги направих.
Още пие и същите дом. Няма проблем. Само дигай баланса нагоре. Така мога да ти дам по 50, по 50 ти само пара давай. Браво, бе. Ту-ту-ту, нацелих играта. От 6-7-8 опита неуспешни. Ей, пак отдолу ще почне. 6-7-8 неуспешни опита, най-после нацелих играта. Стреляй! Бум! А така. Помпи, помпи, помпи. Помпи да го има още един път стреляй, бе, брачет. А така. Рън-дън-дън-дън-дън. Я изкара автомат калашников направо, например, малът. Ай, давай, давай, давай. Добре, пак 3600 метра. Ти какво ще ядеш, бе? Айде, де. Лъки респин. Нещо нима кеф това лъки респин. Не ми е в кръвната група нещо. Ай, гледай какво става, нищо ми дава. По-добре е така стинки, пари да дава. Така, баланс е 2.5 TDI. Turbo Diesel Intercooler. Добре, пак го дали. Санданкина. Я малко размести сега на вас лаудовете, може да направиш нещо. Кубеш там. Не, леки респин. Бая лаудове имаше, може да ги поразмести малко такова. 6X. Лауд, лауд, чест, или как се чете това? Чест сигурно. Бяй. Бе, през 5 въртки да ми дай съндеци с стотинки вътре. А това е сега беше с таковато, нали, размесване. Добре. То това остане. Или? Не. Е, да, ма, що си мисля, че ако беше оставил обратно, ще ще хвани и валета тогава. Пак шапки, ама и валета хващаш. Не знам. Майната му се. Така решила, така го дава. Ей, сега пак ми дай това, бая лао да има. Не, лъки респин, това е. Тъпотия е, лъки респин е тъпотия. Айде, Мари, дай нещо. Къде съм дека, можеш да вкараш? Как свърших? Ай, още пи и същи, да. И мал дал. И след това ще дам 50 вратки на 40 евро. Колко е следващо? 30 или нещо такова. Може там да иска да разпиш. Макар че до някъде, като се замисля, 2500 хиляда си вкарал 2500 и преди това хиляда 2500 песни си горница. Тегли е да го ебат. Аз искам някой да удара 10 бона, аз заради това. И знам, че удара. Спря да дая. Айде на 40-50 автомат. Или атака, или батака. Дано е атаката, да не е батака, че...
Ajde, Mare, daj ga sad na 40. I baci. Daj! Davaj, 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 stoj! Pak vam predsakle, imam ti mrsne prse. Izjadi koče na to pak. Znači, 40 euro vratkata moja. Sad potpretnja. To upaće na cis na prvo. Razmisli se, ali ovo vidi viš koliko u audu imam. Rijevo razmisli, ali natisnak tebe. To nije kva što pre pak bilo natisnaš. Ne je leke respinio najkom, stara, viš koliko novo audu ima. Pak trena jako da smokva, preko smokračka da pravi. Ari man, karaj je. И бак, самолети, какво става рано, рано, хората с пъдве мене. Срам, няма ти ли? Коронавирус е, къде си ми тръгнали? Няма аутоплей. Аре, пичове. Каквото стане, стане. Ако ли отивам да търся нова игра с 1000 евро и това? 50 евро, вратката, каквото стане, стане. Какво ще кажете сега на епизод, беше казал, че не играеш на 50, за първи път играеш 50 евро вратката. Излъга, кое? За първи път играя 50 евро вратката. Аз никакви вратки съм играл. И сед се мара, се побара. Пара не остана. Давай да видим какво става. Отдолу нагоре ще въпочне. Къс столбица. Това въобще не ми го показва, това е пълента шака. Дай поне още съндъци им. Не ми ги подминай. Ти какво си сега? Пак е същата простия. Айде, натиснах те. А, сега има лаудови, трябва нещо да направиш. И това не беше. Защо не ги събра трети лаудови едно до друго? Няма да платят повече. Те са ни видели. Няма нищо на 50. Айде пак 50 автомат на 10. Мой да опиша. Тази набързо ще ги такувам. Айде. Да не ви губа времето или ще яде или няма да даде. Бърз ход. Цак, цак. Сега като минах всички нива, тия дебели може да го вкара и да разпиша хубавини. 1000 екс, примерно за 10 000 евро. Юбре, курорте! Два шанса има, какво сега. Ей, тая не е майка му стара. Дигна 2500, ми вика, майде, тая ще отпуши вече. Давай да я натискам някакъв. Няма. И три броя. Бре, за първи път ми дава три.
Отгоре надолу, айде. Първо горе. Дай още две. Какво ще яде се? Биквен ще бъде, ще даде. И колко си? 25 текст, добре. Айде сега ти. Как ще ги разместиш, какво ще направиш? Пак 25 текст ще ми дадеш. Добре. И ти какво си сега? Не виждава си някакъв хубав символ да ма нахакаш там, а? Лекер е